Здравейте! Вие сте с първия епизод на Истината или се осмеляваш? И така, приготвили сме си канела, понеже няма да изпълняваме другите предизвикателства, защото съдържат само червен пипер, черен пипер, поне ще използваме канела. Така че ще спрем за малко, че да я отворим и ще я снимаме, когато ви я покажем. Ей, вижте, не е отворена. И така вече сме отворили пакетите. Да. Сега ще сложим малко за малко. Сега 3, 2, 1. Всъщност не е зле. Да. Ама... Това го направихме, беше супер! Мразя ви! Да! Ще ме карате да ям канела. Ще ви убия! Добре, чакай малко, не да е толкова наблизо. Чакайте да сменим светлината. Чакай. Така. Така. Сега ще направим предизвикателството с солта. О, сол! И леда. О! Ще донесем сол и лед, така че... Бум! Аз ще опитвам... Окей, ето го леда. Да. Много е студен, понеже зима. И студен. Така и малко... сол. Аз предпочитам да използвам малко канела и сол. Окей, тихо. Ти действай каквото ти кажа. Да, добре. Слагаме си сол. Много сол слагаме, много. Аз ще предпочитам да си сложа малко канела. Нема, не се слага канела. И докато се разтопи леда, който издържи повече, чули? Да, добре, малко още. Окей, стига, взимай леда. Окей, 3, 2, 1. Ау! Щипи! Окей, стоп. Ай, стоп. Кой на ни пабардям ле? Добре са! Ето, добре са! Да! Изхвърлих го! Не трябваше да слагаш канела. Защо? На мен ще пише. Да го довършим. Така и дами и господа, пак са... Още не бе, тихо! Още! Махай сама! Окей. Така, можем и да направим други предизвикателства. Окей, който ще играем играта, който мигне пръв, ще получи шамар. Хайде, Марио ди Андрей. Айде. Какво насвърши? Не може. Ще мигнеш. Ще мигнеш. Няма да мигна. Кай болница нима се гарато. Мигна! Дай, трябва. Окей, добре, 2 от 3. 3, 2, 1. Мигна! Окей. Биласки време, Ще дам пауза и ще измисля някое друго предизвикателство. Биласки време, аз се пушата така. Здравейте, намерих само една нормална лъжица. И ние открихме червен пипер. Окей, чакай малко, чакай. Стоп. Взимаме малко червен пипер. И опитваш. Ей го. Ще си сложим и канела. Канела. Гъна сладур. Мразяте. Не много, стига. Баба.
Гъна Сладур, сега ще бъркаме. Чакай, не. Окей, Гъна Сладур. Ти ме накара да изпълня това предизвикателство. Мразя те. Добре. Гъна, ще те убия. Чакай малко, чакай да си измия устата. Ето. Гъна Спарух. Сложих си, не знам дали. Казва се Гъна Сладур. Гъна Сладур, ето го то. Пак аз какво Няма нищо. Аз ще го бъркам така, че... Ето. Готово. Дай. Чакай. Още малко. Айде сега. Айде, дай. Без да го разбъркваш. Отиди си смъкни. И така, това е епизода. Чакай! Довърши си лъжицата. Цялата. Дай. Измамничка! Извинявайте, но си го изядох. Ето сега ще изям ето това. На пръста ми. Стига, ма. Окей, това беше всичко от нас. И до скоро!